Добре дошли в моя канал Полезно със здраве. Днес ще споделя с вас за английската сол и ползите й в градината. Тя всъщност не е сол, а чист естествен материал. Това е магнезиевият сулфат, чието благотворно въздействие е открито в Епсунг, Англия. Английската сол насища почвата с жизненно важни вещества. Тя предотвратява пожълтяването на листата и свежда до минимум загубата на зелен цвят, защото магнезия е съществен елемент в молекулата на хлорофил при растенията. Веществото магнезий позволява на растенията да получат повече храна от почвата. Магнезият в английската сол укрепва стената на клетките на семената, което спомага за развитието на по-силни растения и на здрави и вкусни плодове. Английската сол въздейства силно върху растенията, ускорявайки растежа им, повишавайки добивите и подобрявайки вкуса на зеленчуци и плодове, тъй като помага усвояването на фосфор, калий и азот, помага да абсорбират повече слънчева светлина. Английската сол се използва успешно най-вече при доматени насъждения, пипер и рози. За изобилие и вкус подхранваме растенията със следния разтвор. Една супена лъжица английска сол разтваряме в 5 литра вода. Поливаме домати, пипер, краставици, рози веднъж на 2 седмици. Ако отглеждате люти чушки, чрез прибавяне на магнезиев сулфат, плодовете ще станат по-люти. Ако листата на растенията започват да се свиват, това е сигнал, че то ни разполага с магнезий. Проблемът се решава с помощта на английската сол. Полива се веднъж седмично, докато проблемът бъде решен. Листно пръскане със следния разтвор. 2 супени лъжици английска сол в 5 литра вода, 2 пъти седмично. Ако листата на растенията са пожълтели, се полива всяка седмица, докато проблема се реши. Борба с градинските вредители. Английската сол като инсектицид. Много насекоми и животни, също и охлюви, не я харесват и ако искате да държите на страна повечето вредители, можете да поръсите пространството около растенията. Английската сол действа и като предпазно средство от охлюви и голи охлюви. Наръсете със сол около растенията или да разтворите солта във вода, а за да има ефект, трябва постоянно да пръскате засегнатите растения. За ярко зелена поляна. При добавяне на английска сол в почвата се предотвратява пожълтяването на листата, защото магнезия участва в хлорофила на растенията. За по-зелена трева разтваряме 2 супени лъжици английска сол в 5 литра вода и напръскваме добре полянката. Английската сол се използва и при стайни растения. В нея се поддържат по-здрави стайните цветя. Може да поръсвате почвата в саксията веднъж в седмицата или да се направи слаб воден разтвор. 15 грама английска сол на 10 литра вода за поливане на мушката и съкъщчета. Засилен цъфтеж при розите за по-силни и тъмнозелени листа, а и при други цъфтящи храсти в градината се използва английска сол. Препоръчително е да се слага 2 супени лъжици 3 пъти в годината около ствола на овошките. Овощните дървета са по-устойчиви при лошо време и с появата на вредители и болести. Използването и при доматите прави цвета им по-наситен, намалява гниенето, увеличава размера на плодовете, вкуса на доматите става по-сладникъв. Може да се прави и 2-3 подхранвания, дори и като профилактика с комбинацията от 1 супена лъжица английска сол и 1 супена лъжица боракс в 10 литра вода за пръскане на растенията. Английската сол е чудесно средство за отглеждане на растенията, но тя може да нанесе истински щети на плевелите при смесването и с някои други домакински продукти. Напълнете празен спрей флакон с половин чаша сол. Течност за миене на съдове и долейте с 3/4 оцет. Напръскайте на сухо и внимавайте да няма вятър. Ако наскоро растенията са били поливани или е валял дъжд, изчакайте един ден преди да напръскате с разтвора. Не пръскайте растенията, които искате да запазите. Ползвайте разтвора през най-топлите части на деня. Изчакайте 3 дни и приложете отново, ако се налага. Ако видеото ви е харесало, натиснете палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Надявам се да съм ви била полезна. До скоро!